Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Майнкрафт, където ще правим Lucky Block състезание с един изключително готин Lucky Block мод. Ако предният ви беше интересен, то този е много по-откачен, защото има толкова по-нацепени оръжия, чак не ни се вярваше. Ще разберете сами, а преди да започнем, ако искате още подобни видеа, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да не забравяйте, че днес също съм наживо във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Най-вероятно ще започна малко по-рано, но все още не се знае. Така че имайте в предвид, ако не започна към 18.00, най-вероятно ще започна към 20.00. Също така, ако искате игри с до 80% отстъпки, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Виж какво, не разбирам как да го направя, кажи ми го! Така, всички на позиции. Айде. Взимайте паржула. Аз вече си взех, че монстра му стане на едно сърце. Правилно. Гатерек, ти тук ли ще си? Да. Добре. Монстре, давай, ти си първи. Ще стане твоя да умреш първи. Давай. Как ще не пъти? О, какво ти даде? А! Корона. А, стана невидим. Моля! Окей. И аз я свали за накрая. Да, така. Така, Фокс ли си? Ефи монстре и аз имам броня. Какво е това? Унази ръка, която гърми света. Това дето гърми тежко, мате! Май няма да знаеш откъде ще почне. Само аз няма да имам късмет. Я, Дрек, давай си. Какво е това? Диамантен даде. Блуз хелмет. Да, само аз нямам късмет. Water breeding. Окей, така, аз съм наред. Така. Давай, монстърче, стрели. Стрели. И лок. Окей, сега съм аз. Е, далече, чакай. Ротън флеш. Бум! Що ротън флеш мога да е OP? Инструменти. Я да ви прави ли нещо? Не, мога да го изям. Злато и нищо такова. Добре. Е, сега ще видите. Това ще е най-добрата кутийка. Да видим, сделка или не? Нищо. Какво ти става? А! Обувки пак! Моля! Имаш някакви fire ефекти около тебе. Да. Огън навсякъде. Fusion, Resistance, Water Breeding 2, Night Vision 2. Бах ти на цепеня. То пак с Менделеевата таблица. Както винаги. Добре, прибирам си ги на безопасно. Какво са, чупи? О, той получи същите. Какво са? Това същите ли са? Да, същите са. А, не, моите са ливави, моите са ливави. Вода. What? Аз имам... Това ми даде толкова армор, колкото ти дава фул даймонд броня. Давай, Васе. What? Бомба? Бомби! Не ги бомби, йо! Не ги тествай. Това си може да бомбардира тази игра. Дай ли ги на мене, аз трябва да гърмя тука. А, лопата. Това си шувал, бате. Лопата. Копай си, копай си. С кеф да си копаш. Чакай, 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 спри дъжда. Спри дъжда. Нека да вали. Ти си монстър. Давай, монстър. Сърце? Сърце? Прави това. Regeneration ми дава. Fire resistance. Instant kill. Пах ти, човека, брат! Бате, аз наистина пак, аз винаги ще съм наделя. Ти си магиосник. Това е. Фокс, ти си. Да, монстър му го взе! Дай го, бе! Кратни. Пробита, каста. Пробита. Не! Мога да уча! Е, не! Е, не! Чакай, аз мога ли да лета? Не, искам и аз да лета с моята. Айде, айде, гледам. Махай се! Знаете ли това е якото на моето сърце? Не трябва да го слагам никъде, просто ако ми е в инвентара и ми дава. Махнете се! Е, спокойно, няма ти го вземе, да ти го вземе, какво ще стане. Ендър, или? Е, найс, I guess. Не е зле. Така. Какво ти даде? Десет ендър, перли. Диспенсър. Едни с нищо. Терейка за сега е с най-лош късмет. Не, не? Аз мога да си летя, съм доволен. Още една каска! Чакай. Дай на мен! Дай на мен! Аз имам каска.
Аз сега... Ако искате, ще ви предложа, накрая може да си разменяме някакви айтеми. Не, не, така е тъп. Имам бах, ти яучня! Две еднакви каски имам. Давай, Фокс! Окей. Okay. Дай на Васето. Оооо! Айде, айде, елате ми! Това колко демидж е? Това би 9968 демидж! Боже, чакай, трей! Искам да удара някой. Yeah? Не! Не, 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 не! Не мен. Аре! Не! Добре, аз предлагам да продължаваме да отваряме. Фокс, стига до тези това. Не го размятай насякъде. Да. Не, а! Не. А! Е, бак чек? Остави ми стола. Нямам, нямам. Айде, Терекче. Аз съм Терека. Терека, ние двамата срещу монстра. Всички срещу монстра, май. Или си това? Ви... Ау, какво беше това? Не знам. Материал. Може би може да крафтнеш броня с това. Mm-hmm. Давай, Фокс, айде. Не му давай идеи! Чакай, трябва ми крафтинг тейбъл. Не знам какво прави. Няма откъде да знаеш. Е, няма съжалявам, ако се падне. Да, само ако ти се падне. Има гора, ако ти се скача. Добре, мръдни се. Чакай, добре. За какво трябва да плеснеш? Сериозно? Чакай, това е другото, с което летя. Да. Аз вече имам цял сет. Това ми дава изпит две. Окей. Оооо, ес! А, същите! И ти ли, бе? Е, беби! Ес, беби! Като господ и ще ни бъде. О, кой е това? Стой, стой, о! Диамант е на броня! О! Цвете? Терек, това ще те спаси от меча на Фокса, да знаеш. И златния оки, дай монстър, да знаеш, ще ме спаси! Окей, монстър. Това? О, това може да гърми. Да го пробвам ли? Едърстър? Не, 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 всъщност, може, ако може да го крафтиш, на това нещо от гърми. Брат, само някакви неща за крафт. О! Стига, бе! Стига! Колко е? Той имах и 10 000 и 2 демича! Дай не са! Не, бе! Добре, какви са тия мечове? 10 000 демич, брат! Кой на монстра пак ще напише? Не, не, не. Ще си махна това, не го. Напри портал до Енда. Не, не, напри портал. Може да убием дракона, бе. Само 3 части бяха, не беше фул. Бате супа. Супа, ясия. Някой иска ли супа? Оп. А, спонж. Бах, я. Окей, не, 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 не. Чупи, бе, чупи, бе. Ай! Добре, бе, скакай. Отвари, отвари. О! Добре, е, аз си имам кон. Добре, добре. Не, няма да имаш. Ооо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 о
по този мъч. Ай, мали го. Айде, отваряй трик. А, то тия са слаби. О, е, дома души сме сборни. Така, обикновени блокчета, монстър е, ти си. Ааа, ти си. Айде, браво, монстър. Бягай, бягай. Ще гръмиш няма. Да. Еми... Радвай се, че блокът ти остана цял. Да. Фокс. Окей, аз чупа моя. Кон, о, о, кон, кон! Чакай, чакай! Ама аз нямам седло! Това е магаре, май. А, да, това е магаре. Не, то ще падне! Е, че коне бе, Фокс! Това бялото се коне. Е, да. Ти, наш колко са бързи, обаче. Чакай, аз съм. Терек. Аз не видях Васил какво получи. Кво ти даде? Браво, браво, браво. Това просто... Васе ти какво получи. Тъпо ти я получи. Добре. Чакайте. О, каска! Я? Поредната каска. А! А! Флайт? Стига, е. А, как да летя? Ага. Нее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 ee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 e
и на мене. Окей, сега чупа аз. Тая маска да ви... Не, тая пушит. Окей, знам какво. Броня! Това е фул сет! Чакай, какво прави това? Само спид 2. Добре. Само спид 2. Освен тарифа. Ууу, панталонче! Не! Така. Какво правят тези пантони? Слаби са. Нищо. Regeneration и fire resistance. Елементи от вода около тебе. Да, ама са слаби, слаби са. Искаш супа. Искам, дай. Колко демич има това? Какво е това? Чакай, чакай, чакай. Колко? 740 хиляди? О, моля! Удари някой друг, не мене. Не, не, не. Ние всички можем да летим, само той не може. Аз не съм, ще ги сложил, стой. Чао, Терей!
Напри го ден. Аз имам лък, аз ще го... С 26 стрелица някога ще го убия. Нали? Добре, те не, чакай! Не, Васето може да лети и да стреля. С гърмящото. Така, монстре, давай! Твой дете. Само аз ще мога да лета. О? Какво е това? Златен бол, нищо. Е, сериозно ли ме цакаш така? Фокс, ти си. Окей, аз ще мога. А, чакай, ще ми един бол. О, какво е това? Never! Нищо интересно. Ай, тикви! Аз си махнах летенето, защото съм тъп. Така. О, тук има леки бокове. Имаше, поне. Тига, е. Добре, че леки. Имаше някакъв айтъм на земята, не знам дали ти го дропна. Ама след това гръмна и не беше мой. Така, монстър е, нали, той няма бок, някой да му сложи. Аз ще ти прилагам това. Ще вземе това тук. А, моля те. А, яйце на дракон. Яйце на дракон. Какво го правя това? Нищо, яж го. Ще го сложа тук. Спълни дракон. Парявам ти. Чакай, имам идея. Стой. За късмет. Добре. Фокс, ти си. Окей. Тя е супичката на Тарик. О, споделя, бе. Майко мила! 7000 демидж. Колко е голямо това? Уе, са 700 000. Ще нямам нищо за удряне. Така. Пак късмет срещу това. Мой ред е. А! Стойка! Монстър е! Ау, Бедрок. Тук само Фокс има. Не го чупи, минаваме към следващите. Не знам що. Така, всеки да се чупи да не гледа на останалите. Окей. Така. Взех два такива! Аз ще пролят тези неща. Вижте го получи. Боб! Някой да убие Боб! Някой да убие Боб, прави се! Идвам. Убий го! Браво. Е, дай ми нещата, мой са си! Дай ми нещата, Боб! Чай, аз го убих. Аз можех да ги убия, ама щях да гръмна целия уърлд. Знаете ли какво става? Вторият ми лъки бот, който отворих и ми направи някакъв замък върху всичките и ми ги унищожи. Окей, аз чупа това. Нямам нищо. Не! Айтама къде отиде? Айтама падна долу. Аз ти имам си взема. Знаеш какво, аз ще читна е, да си взема. Не, няма да читвам. Ще получа накрая вече, това го знам. Със сигурност. Така. Накрая, така като минали отгоре. Ууу! Опи! Гринепъл! Интересно! О, чест! А, то няма нищо. Има дърво, мога да си крафт на крафтинг тейбл. Нищо? Знаеш колко понжа тук, тези бухуци да хвърчат. О, това не. Lucky Villager! Е, не ми трябва, тия неща са слаби. Но аз получих някои доста добри неща. Чакай! Не, честно. Някой да го убие! Саш ще го килна! Ела на тука, започвам да се приготвим. О, не бе! Какво направи? Кълцай, Фокс, кълцай! Аз тук ще си ги убия. Добре. Ами преминаваме към финалните блокчета. Успех на всички. На мене нищо хубаво не ми се падна. Това моето го няма. О, какви сте риби? Златни риби? Не ми так, абе, писа тя глупости, бе. О, енчатнати златни ябълки. Добре. Сега че по това. Още една пушенка. Не знам, обаче аз вече мисля, че спечелих. А, виж, пуснах някакво чудовище в терена. О, what? Какво? Бъгна вътре като. Окей. Абе, що не ми давайте ми? Това е нормална пръчка. Това нещо върна проклятие, убийте го. One shot. Браво, бе. Така. Ами. Сега чайте да си направя нещата, аз ти имам в някакъв корнер. Я, Фокс, кажи ми това нещо прави ли ти? Защото ми е просто чудно. Чакай. Не. Не бе. То не е с проклятие, споко. Просто ми е интересно дали изобщо ти свали кръв. Не. Аз получих някакво много интересно нещо. Някой ще ме обясни какво е това. Аз това казах. Не! Не! Аз сега си приготвям инвентара просто. Така, кое е по-опи? Какво монстър е? Какво трябва да прави това? Твърля TNT-та. Не мисля, че се заслужава. Как го дай? Аз нямам... О, мага, това беше една полза. Монстър няма оръжия! Чай, той преди ни уби с ръце. Така че...
Да, ма са няма. Не се стреляйте, не се стреляйте. Чакай, не ме стреляй. Нямам как да ви казвам. То нищо не му правя на него. Стойте, стойте, имам идея. Аз тук се приготвям, късмет ви пожелавам. Чакайте. Много ми интересно там. Искам да пробвам бомбата. Успокойте се. Не, тука има нещо. Добре, аз ще летя. Мисля, че я пробва. Виж какво стана. Усети. Магма клин. Тая бомба не ми харесва. Добре, айде да почваме да се бием. Аз чупих сърта. Ами, в коя част половината си отиде? Еми, ето тази дете останала. Така. Не, чакай. Чакайте, не, застани, чакайте. Искате просто да тестам. Управете света, управете света. Аз нямам оръжие. Така. Еми, имате 10 секунди, стойте. Да пиеме и да ядеме. Стойте. Така, приготвяйте. Да пиеме. Започваме. Така, готови ли сте? 3, 10 секунди имате. Давайте, ясте, пийте, веселете се. Не мога да ям, защото не съм гладен. Фак. Айде, аз съм готов. Така, почваме 5, битката. 4, 3, 2, 1. Удари! Ама ти ще ме убиш като ми краш на компютъра. Пирате ми, идваме. Какво става, бе? Спри, Васен, спри! Спри. Убиваш ми компютъра. Ти така ще ме убиеш, като ми убиеш компютъра. Не, спри бе! Стига, ще ти дам моя меч, само спри да гърмиш. Спри да гърмиш. Васе! Спрял съм! Оле, ушите ми! Аз не мога да го направя нищо. Аз съм с фу... Не, лагва просто. Оле! Жу! Да Василия, бе, човек, как да... Ама, спря! Аз се махнах на далеч от тая кода. Всички сте ми забили в момента. Да? О, почна! Чакайте! Оправи се! Окей! Давайте, бит се! Не гърми! Спри, прегърмиш! Аз си излизам от тук, чао. Спри, не гърмиш, бе! Аз как се ви убия! Спри, не гърмиш, бе! Окей, Васил печели, само не бе! Ти ще ми краснеш компютъра, така ли искаш да печелиш? Това не е честно. Ама, да не мога! Ще победиш това, че на нас ще ни краснат компютрите. Е, къде гледаш, бе? Защо не ме даш да ти сгърбя? Аз предполагам, мога да те убия с ръце. Да, бе, не може да... Аз май не мога да умра. Имам безкрайна регенерация. Фокс, я ме удари. Аз те убих. Ах, мизерник! Не мога да умра, имам безкрайна регенерация. Е, да. Не можеш. Айде, ела ми последния! Кой спечели? Не, никой. Има едно в едно, чакай, трек, ела, без летене, долу на земята. Чакай, а, няма. Долу на земята, идвай. Идвай. Аз си махам. Айде. Давайте в арената. Айде. Мандръсай. Давай. Трек, един удар искам. Удри, бе. Аз го ударам няколко пъти. Айде. Изи. Чакай, къв те тоя меч? Изобщо бия ли ти нещо? Не, аз просто, искаш да ти покажа нещата, които имам. Чакай, на фокса! 100,000 демидж. Я го дай това вече. Чай, не, ще ти споделя екран да ти покажа какви неща имам. Чакай да ми убия с това, интересно. Чай, ще ми щупиш бронята. На него бронята му е много здрава, Ох, май само аз нямам късмет. За жалост, моето оръжие беше супер щупено и както виждате, щупи всичко друго, но не и играчите. Буквално толкова лак аз не можех да ги оцеля. Но нищо да е, поне беше забавно. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!